Едни от най-добрите български автомобилни пилоти се включиха в демонстрации с камиони. Трудно ли е да се управляват огромните машини и каква е емоцията, вижте в следващите минути. 500 конски сили е една невероятно голяма машина, а за нея се изисква супер майсторство, за да се управлява. Намираме се в един камион, който след малко ще караш. Как се чувстваш и доколко е по-различно чувството в теб, когато не си зад волана на твоя автомобил? Бих казал, че се чувствам доста добре, доста комфортно. Да, не съм в рали автомобила си, но пък съм в един страхотен камион, който така е доста удобен и разполага с доста голямо пространство. Може би това ще бъде най-мощното превозно средство, което съм управлявал до сега в живота си. Аз съм спортна натура и във всички такива мероприятия, където има спортен елемент, без значение каква е играта, винаги влизам с така доста хъс, доста борбеност. Надявам се днеска да продължа същия дух и да направим страхотно шоу. По принцип в моторспортовете, а това днеска, което ще се случи, е елемент от състезанията с камиони, е пак част от моторспорта. Има едно много важно правило – дисциплината. И ще се придържам абсолютно стриктно към това, което инструкторите ще ми кажат и ще изпълнявам точно това. Без значение какъв ще е резултата, за мен е важно да спазваме това, за което сме дошли тук, да завършим то прекрасен празник и всички да се прибереме живи и здрави с усмивка вкъщи, без значение резултатите. Some demonstrations of the Bulgarian drivers here. Are they good? Yeah, I think some of them are quite good, but most of them are very nervous also. So you have a big problem to drive in a good maneuvering when you are too nervous also. It's hard maneuvering with such a big machine. Yeah, it is. It is quite difficult to know where you have the rear end of the truck. So it's easy to see where you have the front, but the rear is very difficult. It's almost 17 meters long, so it's quite difficult to see. Състезанието с камиони е тип майсторско управление, което е един изключително труден елемент от състезанията. Възхищавам се на тези момчета, които гледам, че са се подготвили изключително добре за днешния ден. Всеки един от тях е много мотивиран.